Здравейте! Сега ще ви покажа как да използвате програмата Microsoft Virtual PC. Стартирате я. Microsoft Virtual PC е програма, която ви позволява да създадете виртуални компютри върху вашия реален. Тоест, когато стартирате Windows си, може да стартирате програмата Microsoft Virtual PC и да създадете още няколко компютъра с операционни системи. Целта на тези компютри може да е различна, може да ги използвате за тестове, за уплътняване на мрежата, за ефективното вземане на IP адреси, за инсталация на по-стара операционна система, за да вървят приложения, които желаете, които някои приложения не вървят на нови операционни системи. Не може да инсталирате по-нова от сегашната ви операционна система, т.е. ако имате Windows XP, на виртуалната машина няма да може да инсталирате Windows 7 или Windows Vista. Това, което може да направите, е да инсталирате само по стара операционна система. Така. При стартирането на програмата се стартира и помощника за създаване на виртуална машина. Натискате бутона Next и избирате Create a Virtual Machine. Това ще създаде нова виртуална машина. Ако до момента имате някакви създадени, може да дадете Add an Existing Virtual Machine. Сега ще покажа как се прави нова. След като изберете, натискате Next. Тук се дава име на виртуалната машина. Може да я кръстите с името на операционната система, която ще инсталирате за по-лесно разпознаване или по някакъв начин, по който вие желаете. Аз ще я кръстя за целта на това видео тест. Next. Явно вече има такава създадена на този компютър. Ще се казва XP тогава. След като се казва XP, явно ще има инсталиран Windows XP, но когато променяте операционната система, която ще инсталирате, и настройките по подразбиране се променят. Настройките за RAM памет и за hard диск. Ето, когато избирате различни операционни системи, се променят и тези настройки. Спрямо това какво искате да инсталирате за по-нови. Настройките са и с по-голяма RAM памет и по-голям по обем hard диск. Така избирам Windows XP, давам Next. Тук програмата ме пита дали искам да използвам RAM паметта, определена от нея по подразбиране, или да настроя RAM паметта по мое желание. Ще дам настройка на 512. Може с цифри, може и да мърдате скалата. Next отново. Тук мога да създам нов виртуален хард диск или да използвам вече съществуващ. Ако има, ще създам нов, тъй като няма съществуващ. Този виртуален хард диск заема място на вашият хард диск, но вие не може да достъпвате файловете, които са на него. Може да ги достъпвате само когато е стартирана виртуалната машина. Давам Next. Тук избирам къде да бъде съхранен. Ако не напиша нищо, местото по подразбиране е местото, където програмата създава и съхранява файловете на виртуалните машини. Ще използвам место по подразбиране за целта на това видео, след което отново натискам Next, за да продължа напред. Това беше последната стъпка, натискам Finish. Ето я виртуалната машина, която създадохме. Ако има други виртуални машини, те ще се покажат ето в тази конзола. Сега, това е нова виртуална машина, без никаква операционна система на нея. За да инсталираме операционна система, е нужно да сложим диск с операционна система в нашия CD-ROM. Виртуалните машини без никакъв проблем разпознават всякакъв диск, който се сложи в CD-ROM. Преди да покажа как се стартира инсталация на Windows, ще разгледаме настройките. Това става от бутонът Settings. File Name е името на виртуалната машина. Може да го смените. Ако желаете, Memory е RAM паметта на виртуалната машина. Може да я промените. Hard Disk е hard диска, който създадохме с помощника. Може да създадем още от Virtual Disk Wizard. Да създадем още, ако ни трябва място, и да ги добавим. Така. Undo Disk.
е диск, който запазва всички промени, правени по виртуалните машини. Ако нещо се обърка, може да върнете предишна версия. CD-ROM е закачен. Флопито също, въпреки че няма флопи, но автоматично ще да го разпознае, ако има. Това са портовете, които имам на истинския ми, реалната дънна платка. Мога да ги дам за разпознаване и на виртуалната машина и когато свържа нещо към тези портове, виртуалната машина също ще го разпознава. Това са мрежовите контролери, инсталирани на виртуалната машина. Виртуалните компютри имат достъп до интернет и до локална мрежа. Посредством тях може да инсталирате DOT 4, което ви позволява да експериментирате по всякакъв начин, ако се интересувате от мрежи и с тази цел създавате виртуални машини. Звукът е разрешен. Хардуерна виртуализация е настройка, която може да позволите, ако вашия процесор я поддържа. Някои процесори поддържат хардуерна виртуализация и по този начин може да създадете виртуален компютър с същите параметри, с какъвто и вашия компютър. По принцип, виртуалните компютри са с доста по-слаби параметри от реалните, ако не е разрешена тази опция. Както виждате, RAM паметта тук е само 512 и хард дискът далеч не е голям. Беше някъде 6 гигабайта. Така, настройки на мишка. Споделената папка е възможност, която се инсталира допълнително и ви разрешава да споделяте файлове в една папка, която сте определили предварително, и тези файлове се достъпват и от виртуалната, и от реалната машина. Настройки на дисплея, не е нужно да променяте нищо тук, и настройки при загасене на виртуалния компютър. След като разгледахме настройките, ще ви покажа как да стартирате инсталация на Windows. Давате бутон Start, натискате бутон Start по-точно. Това е по този начин зарежда виртуалния компютър и тъй като няма инсталирано нищо, в момента седи и чака. Поставяте диск с Windows в CD-ROM от CD. Избирате Use Physical Drive E и от Actions давате Reset. По този начин рестартирате виртуалният компютър и като зареди отново, той ще разчете това, което има в CD-ROM. Както виждате, се стартира инсталация на Windows. Благодаря ви за вниманието. В следващото видео ще ви покажа как може да инсталирате Windows XP на виртуална машина. Инсталацията не се различава по нищо от инсталация на Windows XP на реален компютър. Благодаря ви за вниманието.